денеска спираш да пиеш мастика, забравяш рикијата и виното червено, за теб алкохола е со знак забранено. Да ручам солено ми он забрави, за сладкото също ти забрави. И тези срещи с млади невести са също причина за кризите чести. Изписа ми доктора цял куп и лачи, постави ми после сложни задачи. По 5 километра додим пеша или 10 с колото, ако реша. Отидох здрав, а болен станах, него до... И бърже избегах, първата кръчма пинах си мастика и до втора с мене, но вече не вика. Уж доктор ма душа носи горкия, мастика не пие, та му заръчах ракия. И с песни лекувах го аз. Ако и вие сте болни, елате при нас. На здраве!